Я да видя кой стъпва така нервно. О, Тонка, много си бърз бе, Матрон, чай, браво, радвам се, очаквахте. А, нещо не си в настроение. Настроението ми изчезна. Защо? Да не е станало нещо, кажи. Да, стана. Той идиот баща ми е прехвърлил туалетната на името на брат ми. Кое? Кога? Преди 2 часа. Не мога да повярвам. Ах, той е алкохолик. Едно е, майката. Но не е редно да е така. Дали да не отида да му се изсера на главата? Деба, мумията е алкохолизирана. Не, издиш е, баща от му майката, контрол, нищо, че ми е баба. Не, стига, идиотче ни. Ще говори с Емо. Няма как да стане. Как няма от 20 години? У нас до час ще дойде човек, който да изкърти О, козета. Не, не, пълен абсурд. Нередно е. Ако не вярваш, ходи и гледай. Ще ми оставят една дупка на пода, над която да клеча. Боже, господи! Сега жилището ще смърди на канализация. На насрано! Ти си сладур, ще го накажем. Да, баси. Добре, че си ти, Лелю Сашке. Знаеш, че аз никога няма да спра да те подкрепям. Да, но чуй ме сега. Не ме барай по задника. Виж, ти знаеш, че си готино момче. Не, сега имам съвсем други проблеми. Искаш да кажеш, че няма да правим секс? Да, така исках да кажа. Но... Хайде поне за час! Достатъчно, Лелю Сашки, не ме интересува. Разкарай се сега с този секс! В момента се притеснявам, че няма да има помещение, където да извършвам дефекация. Но знаеш ли, имам страхотна идея. Ще вържа Рекси в туалетната дакела, да ги изпонахапе. Който си позволи да ми кърти кенефа, ще му изкъртя задника! Рекси е 8 кила с каишката, не разбирам. Силно е като 80 кила. Какво искат тези нещастници? Да балансирам докато сера. Да го сложа на майка им в мутрата. Разбирам. Ясно е. Не искаш секс. Но аз имам своите нужди. Имам нещо като краста. Чуваш ли? Защо намираш за нередно да отидем в другата стая и съвсем малко да ми почешеш пържовата? Какво ще кажеш? Моля те, Тони, ще ти масажирам простатата, обещавам. Ако искаш, мога да ти оближа и бузите, няма проблем.